Шестият старец е един от древноизначалните старци. Символичното му име е Йохатор Дарат. Той е старец на опасната мъдрост. Мъдрост, която реже дълбините. Той е старец на смъртоносното знание, което всъщност е мистичен осветител за пътя на избраните. Той е изваял мрака и бедствията в себе си още от древността. От мрака е направил диаманти, от бедствията слънца, а от мрачното знание е сътворил проход към древния. И дълго му са се чудили мъртвите, хората на мъртвото знание, що за майстор е този и що за странник е той. От тук нататък започва животът. За Рама на древния език Залихир това е истината. Постижение е да познаеш истината и тя да те убие. От тук нататък започва животът. Който е овладял истината, е овладял смъртта. Истината поразява разсеяността, но се отплаща щедро на мъдрото усърдие. Без истината съществата и хората са повредени. Що иска за Рама? Специално внимание. Без това внимание човекът е в беда. Без истината ти си в пропаста. Без за Рама истината ти си призрак и сянка. Без нея ти си въображение без дух. Само истината дарява дух, който е реалност. Щом си без истината, погледни, ти си в пропаста. Каквото и да правиш без истината, ти си в погрешна позиция. Без истината ти се превръщаш в отмъстител на себе си. Всички, които са без истината, са заспали в съня на сътворението. Ще ограбиш и злото, и доброто в себе си. Избери за Рама истината, за да ограбиш себе си. Чрез истината ще ограбиш злото в себе си, ще ограбиш смъртта в себе си, ще ограбиш и доброто в себе си. Всичко ненужно ще изчезне. Истината не е доброта, не е човечност, не е окованост. Истината е лазур, ефир, еликсир и свобода. Милиони очи гледат, но виждаща е само истината. Достатъчно е да търсиш искрено истината, защото тогава дори и грешките светят като приятели. Без грешките няма кой да те обучи в пътя към истината. Наука от дълбините на мистерията. Армарахава, древното безмълвие, е част от древното съвършенство. Той е мистичен дълбинен живот без края, докато мълчанието е само живот отвътре. Съществата на древното безмълвие носят в себе си печата на благостта. Съществата на вечното безмълвие носят в себе си знака на блаженството. Древното безмълвие е наука от дълбините на мистерията. Блага и могъща е тази ръка. Армарахава, древното безмълвие, е извор на благостта и изначалната свобода. Срещнеш ли такова същество, веднага разбираш, че то сякаш ти е подало безценната си ръка. Блага и могъща е тази ръка, що е благостта, отломък от съвършеното познание. Когато в древността потопът се яви, аз наблюдавах първия старец. Той се вгледа в потопа, а потопът му каза: защо ме ограбваш? Отговор нямаш. Доброто е болестта на този свят. Азорот на езика Залихир доброто е болестта на този свят. Злото е лечението, а любовта е спасението. Не са ли болни добрите хора? Не са ли болни злите хора? Дървото за познанието е вродено болно дърво, защото то е изпуснало любовта. Човешкото добро е породило злото в света и затова злото е дошло да излекува това добро, което се е разболяло, което е объркало пътя си,
защото е изпуснало същността си. Лечителят на човешкото добро е страданието. Той е майсторът, той е ваятелят. Той ще възроди същността. Два различни вида непокорни същества. Доброто и злото са свят, който още в далечното минало се отрекал от древния бог. И така доброто е тръгнало по своя път и злото също по своя път. Това са два различни вида непокорни същества, които са се оттеглили от любовта, за да изследват себе си. Едните да изследват болния път на доброто, а другите да изследват тежкия път на злото. Ти си в доброто само ако си в любовта и ако не допускаш злото. Ако допускаш злото, ти си и в доброто, в разваленото добро. Човешкото добро е неустроен свят. Азорот, доброто, което е човешко, е донесло безпорядъка в света, защото човешкото добро само по себе си е неустроен свят, неустроена земя. В древността в един народ е имало обичай, като видят добър човек, много да се пазят от него. Този народ знаел, че и добрият и злият човек са непредвидими, защото те нямали божествения порядък в себе си. Те знаели, че доброто и злото са преходни като нощта. Не живеят в истината. Доброто и злото не живеят в истината. Те живеят в себе си и затова са бедни. Застоят се явява в доброто и в злото, но застоят не може да се яви в любовта към Бога и истината. Истината винаги е повече от доброто. По пътя на доброто може да се върви, но това не устройва живота, ако нямаш любов към Бога. Любовта към Бога вселява друга мярка за доброто, истинската мярка, а то е да поведеш себе си и човека към Бога и свободата. Сам не си е подал ръка. Азорот, доброто е опасен път, ако човекът не търси единството си с Бога и с Божия глас. Земното добро всякога е било лош водител и подготвител на хаоса, скрит или явен. Земното добро не знае пътя си и затова то винаги е чакало някакъв спасител. Но грешката на човека е в това, че той сам не си е подал ръка. Така човекът е станал майстор на падението си и е съумял да превърне изначалния смисъл на доброто в безсмислие. Зохор – злото. Зохор на езика за лихир – злото не е земно явление, но земята му е станала среда. Що са земните хора? Те са тези, които в миналото са се поклонили на Зохор. Но въпреки всичко, що е злото? Злото е сила, която ни предпазва от големи духовни бедствия. Това са бедствия, които рушат същностни неща. Зохор, злото, е служител на единствения всемогъщ Бог. Той е създадено с велик замисъл, за да се избавят особените хора, непокорните хора и същества, тези, които са се отрекли в миналото от Бога и от истината. Ние сме величествено пощадени. Зохор, злото, още от древността са го наричали бялото бедствие, защото сам древният Бог се е скрил в Луцифер и го е избрал, за да ни спаси. Така чрез своя замисъл и чрез Луцифер Бог ще ни спаси от тоталното разрушително зло, което дори може да разрязва душата. Но ние сме величествено пощадени. Ние сме особено пощадени чрез тайната на смъртта. Тази смърт е особено красива, когато слага край на тежката старост, на тежката болест и на зловещия навик. Щяха да станат демони. Зохор, злото, ще спаси милионите обречени от себе си същества и хора, които щяха да се затварят все повече в вечна обреченост, защото са станали непокорни и непроменими.
без този мъдър замисъл на злото, тези непокорни и непроменими щяха да станат жестоки зловещи демони. А завръщането от демони в човеци всякога трае милиони години, макар че има и много случаи на преобразяване за хиляди години. О, човеко! Чрез злото човек е станал убежище на зло, което е много повече от дявол. Има дяволи, които са много по-живи от хората. Има дяволи, които са по-малко хитри от хората. Има човешко невежество, което е подобно на дявола, но има и такова човешко невежество, което превъзхожда дявола. О, човеко! Не е важен краят на този свят. Важен е само краят на злото в тебе. Злото е по-добро от лицемерното добро. Зохор, злото е по-добър свят от жестокия свят на лицемерното добро. Злото пряко те укорява и мрази, а не прикрито. Злото внася отровата, но тази отрова може да се превърне в лечение. Лицемерното добро е прикрито мрачно място. То не е като блатото, защото блатото ясно го виждаш, но това лицемерно добро е скрито. То се усмихва дори, плановите му са коварни, докато един ден истината го направи на прах. Арахир, войн, едно е спасението от Зохор, злото. Да се молиш усърдно, а то означава злото да умира все повече и все повече. Човекът на усърдната молитва си създава постепенно една могъща воля. И когато един ден злото се срещне с тази воля, то вижда лицето й и разбира, че вече е умряло. Волята е виш свят. Волята в древността е била наричана на езика Аренор. Арахир – войн. Тази воля е над злото и над доброто. Тя служи на по-висша воля и на по-висша истина. Маротот – смъртта. Маротот на езика Залихир – смъртта винаги очаква да търсиш истинския живот, докато един ден се прелееш в Бога и смъртта ти се усмихне. Смъртта е красива, когато си живял в служене на Бога. Тогава тя е тиха блага вест и потайно ти казва: «Ела, сине мой, в обятията на Отца». Маротот е силен дух, който говори различно на хората, но срещна ли Бог в човека, тя се усмихва и знае, че този човек е определен за Бога, а не за нея. Гносисът на смъртта. Маротот смъртта е вратата към свободата. Смъртта е тиха и свръхестествена. Да биха могли хората да видят колко е извесена смъртта, но не им е открито. Гносисът на смъртта е за мъдреците. От смърт към живот и към все по-истинско знание. Там, където животът не е подал ръка на човека, там смъртта му подава ръка, за да върви той към другото знание, за да върви все повече той към истинското знание. Аазара – яснотата. Аазара на езика Залихир – яснотата се дава, за да провидиш в себе си дълбоките цели. Яви ли се яснотата, тогава казваме: къде са трудностите? Що е яснотата? Сияещият дух в нас. Що са трудностите? Обременени същества, които не са решили себе си. И ние често се сблъскваме с тях, но и с себе си. Случва се хората да се отдалечат от Бога поради много древни неща, но там, където е Аазара, яснотата, там има страж, пазител. Самата яснота осмисля древните и трудните неща и съхранява човек. Живях, за да те видя. Аазара, яснотата, е живото знание, а то е друг поглед, поглед от вечността. Чистата яснота всякога е благородна и тя винаги казва: живях, за да те видя.
иначе животът ми щеше да се обезмисли. Яснотата е родена виждаща, защото тя има дълбоки корени в същността на живота. Тя е част от скрития ред. Тя е част от древната божественост. Ти осъзнато ли живееш за Бога? Пред Бога Аторит змията е светеща енергия, но към човека тя отправя странната мина. Аторит е скрито разумна. Тя търси човека и го пита. Ти осъзнато ли живееш за Бога или си въобразяваш, че живееш и му служиш? Аторит казва на човека. Мислиш ли, че твоята наука, религия и богословие ми влияят? Защо Аторит говори така? Защото тя знае, че Бог не е наука, нито религия, нито богословие. Тя има спомен в себе си, че Бог е истина, че Бог е слово на истината. Чудо на сърцето. Аторит смията казва, ти можеш да познаваш много добре писанията, но аз те питам просто, имаш ли Бог в сърцето си? Защото само Бог в тебе е опора, а не писанията. Ако вярваш в писанията, ти си без опора. Аторит казва, аз съм създадена, за да ти отнема всяка фалшива опора. Аторит казва, да говориш за Бога е змийско дело, но да имаш Бога е чудо на сърцето и чудо на пътя. Ако аз, змията, съм в тебе, как можеш ти, бедни ми човеко, да говориш и да имаш моя Бог? Бог те учи, а не писанията. Аторит змията казва, аз съм същество, което познава писанията, защото някога съм живяла в Божията мъдрост. Само единственият Бог може да те научи на дълбоки неща, а не писанията. Дарена ми е власт над всяка религия и дори често над апостоли и пророци. Но срещна ли смирението и чистотата, там нямам живот, защото така е рекал самия Бог. Да не бъдеш като него. Ламарот на езика за Лихир Луцифер е същество, заключено в мощната воля на древния Бог. Що е Ламарот? Той е сияещата избраност, която е трябвало да се превърне в ключ за спасението на тези, които са станали зло в себе си. Целта на злото е, когато го видиш, да не бъдеш като него. Луцифер е станал сатана и зло заради злото в човека. Целта на това зло е да излекува човешкото зло отвътре. Луцифер показва злото в човека. Ламарот Луцифер трябва да излекува падението на волята от човека, защото падналите са пожелали злото в себе си, а то е станало тяхната нереалност. Злото винаги ще умира, защото то разваля и руши нещата. Що е злото? Развалената воля, развалената природа на човека. Сам Луцифер показва злото в човека, за да го изобличи, за да може да осъзнае човека чистия си път. Колко велик замисъл! Ламарот Луцифер е знаел, че Бог е всемъдър баща. Той дори е знаел, че Бог е допуснал злото, защото не го желае. Но всеки, който е избирал злото, е трябвало да научи своите сурови уроци, дълго да страда и умира. И така по този път злото все щяло да се самопогубва и умира, докато един ден бъде осъзнато отстранен. Колко велик замисъл! Аум е сиянието на висшата тишина. В Марахава тишината звуците са опустошени. Тук само Аум може да живее, но Аум не е звук, а прадревен символ. Аум е сиянието на висшата тишина, символ на единението с единия, звук без звук. Аум е мястото на древната лекота, чистата същност. Който е влязал тук, нищо не може да каже, защото става преизпълнен. И това е Марахава.
живеят в объркаността и в суетата. Зохор на езика за лехир злото не обича живите цветя. Те го заслепяват и затова то ги къса. Злото и дяволът не обичат деня и яснотата. Те живеят в объркаността и в суетата. Тя е удоволствие за тях. Дяволът е бил особено създаден. Той съществува в грешките. Той много обича грешките, но не обича поученията, защото в поученията умира. Това, че Зохор е призрак, не е зло, но това, че човекът е станал призрак, е задача на човека да се спаси от себе си. Що е Зохор? Тясно и много ограничено съзнание. Злото се ужасява от истината. Зохор, злото се ужасява от истината, а молитвата му е тъй омразна, че сякаш меч го реже. Когато дяволът е в ръцете на истината и на молитвата, той е мъртво явление. Хора, които са се пожертвали за истината, са ужас за дявола. Такова същество е живо разрушение за дявола. В такива случаи дяволът все се чуди, защо не може да се справи с такъв човек. Дяволът не се тревожи за този, който е избрал лъжата, гордостта и омразата, но този, който е избрал истината, е голяма тревога за него. Да научат божествените си уроци. Злото и дяволът много обичат нервните и гневни хора. Те са като техни малки слуги. Но ако в тези хора няма чист стремеж към Бога, те постепенно ще станат силни слуги и ще навлязат в собственото си саморазрушение. Но тук те ще пострадат, за да научат божествените си уроци, за да бъдат спасени, защото това го желае допускащата божествена воля и любов. Постоянно мислете за Бога. Отдайте се на Бога с голямо усърдие и постоянство, защото всеки ден е даден да живеем в Бога и да търсим само Него. И само тогава злото ще трепери, защото то ще знае, че вие сте в Божията ръка. Дяволът винаги ще се старае да ограбва енергията в човека, защото самия той е отделен от източника. Никога не давайте енергията си за зла помисъл или лошо деяние. Всякога и постоянно мислете за Бога, докато угасне и най-малката следа от дявола. Достойните твърдо избират този път. Злото и дяволът са майстори на светските, мъчните отношения. Дяволът е много любезен, учтив, дори може да изглежда културен, а с това става и желан гостенин. Дяволът може да си живее скромно и в привидно тихия човек. Труден е пътят за овладяването на дявола. Чистият път е труден, тежък и понякога дълъг, но достойните твърдо избират този път. Майстор на замаскирането. Злото и дяволът са посегатели. Дяволът е посегнал дори на Словото Божие и понеже е изгубил част от същността на Словото, той вечно се скита като ограбен. Често дяволската реч прилича на културна, логична и дори приятна, защото дяволът е майстор на замаскирането. Освен на замаскирането, дяволът е и цар на празните разговори. Той знае, че те разхищават енергията и здравето на човека. Да овладееш злото в себе си. Зохор, злото е дадено, за да го проучваме. Не е важно външното зло. Ние трябва да проучим доколко то е в нас. След грехопадението, то е някъде вътре в нас. То произлиза някъде изотвътре, а външното зло идва само, за да ни напомни за това зло, което е вътре в нас. Всичко това се случва, за да различим злото в себе си и за да се откажем от него. Ти си роден, за да погребеш злото в себе си, дори най-малкото зло. Ти си роден, за да го овладееш напълно, а не да го унищожаваш и убиваш, защото тези, които са убивали враговете си, са ги вселили в себе си.
дълбока вътрешна вода. За Рама истината е път, но трябва да знаем, че има слова на пътя, има и слова на безпътицата. Всеки, който е допуснал нечисто слово, няма власт над себе си. Хората на нечистите слова говорят много, но не могат да кажат нищо, защото нямат дълбочина. Хората на чистото слово са дълбока вътрешна вода. Те носят в себе си дълбок мир, устой, увереност, защото Словото Дух ги подкрепя. А Словото Дух – това е древният свят. Древните слова – това е могъщо движение и дълбоко проникване. Словото прекрачва световете. Когато за Рама истината говори, много видими и невидими същества слушат. Словата на истината са бяла мъгла за злото, непроницаема стена. Тук злото се обезличава и обесилва, но нечистите думи са черна мъгла. Тези думи крадат души и ги водят до бремето, което е падение, ограничение и смърт. Необходимо е дълго обучение в чистотата на Словото, защото Словото прекрачва световете.